отново, добър ден или каквото е времето на деня. При всички случаи отново сме заедно и тази среща ще е отново на тема рожден ден. Този рожден ден ще е 4 септември, а камъкът, който ще си говорим днес за него, е Епидот. Също един от кристалите, камъните, минералите, който много ме е привличал, много ми е харесвал и съм се стремил да си имам такова камъче. Едно от другите му имена е пистацит, като пистачо, като това зеленичкото, хубавото, вкусното. Тук има едно предупреждение в самото начало за епидота, както имах едно предупреждение за диаманта. Това, което стана ясно за диаманта, е, че той усилва тези емоции, които ти имаш, като той не се интересува какви са. Тук ситуацията, пак имаме едно усилване. Епидот усилва тези твои вибрации, които ти имаш, без да се интересува какви са. Затова, когато има няколко такива, които са с няколко удивителни, вече стана доменото диамант, другото епидот, другото е малахит. Бъди внимателен. Внимателно избирай мислите си в компанията на тези неща. Защото те ще усилват това, което си ти. То това важи и за другите, но тук особено много се акцентира на това. Затова внимавай какви енергии минават през теб. Избирай внимателно какво искаш да усилваш. Айде така да се каже. Но при всички случаи усилва това, което ти вече имаш. То е налично и то го усилва. Затова избирай внимателно какво да се усилва за твое добро. При всичките занимания с кристали и минерали става дума за няколко основни неща, а именно от вибрация на минимално приемане, да се стремим да си почистим всички прашолясали ъгълчета на душата, за да може да сме по-здрави на енергийно и на физическо ниво. Тук това, което този помощник може да съдейства, е да се фокусираме на нещата, които обичаме. Тези неща, които обичаме, които са свързани с нас. И да оставим тази енергия да ги увеличава. Простичко. Ако все пак нещо в тебе така се и на ти упорства и иска да си задържи разни буклучаци от не се знае от кой там подарени. Дали от семейство, дали от общество, дали от улицата, дали от образованието, дали кой знае откъде. Тук ще имаш един помощник, който ще стане ясно бързичко какви са тези незнайни до сега неща, незнайно откъде и защо ти си толкова порит да ги пуснеш да си ходят. И в един даден момент този процес ще започне за твое добро. От другата част на общата култура много дълго време не е бил те химиците, да е учените, като всичко трябва да е подредено. Много дълго време не са го били анализирали достатъчно добре и са го бъркали с друг минерал, актинолит. И в крайна сметка след това има група епидот с различни минерали вътре и цветове, вариращи във всякакви тоналности на зеленото. Става дума за това, че той е усиловател на твоите енергии, което само по себе си е полезно, за да може да заздрави твоето физическо тяло. И то естествено ще го прави. Така че един усиловател, по-различен от кварцовете и от разни високовибрационни кристали, а именно един зелен, е едно камъче, което е по-добре да имаш, за да може да изпиташ повече и по-добри неща, които биха могли да ти се случат в живота. Отгоре на всичко, това камъче ще ти подсказва различни начини от тези, които ти знаеш и използваш, за да може това да се случи. Те не са шорткът, не са преки пътеки, те просто са различни пътища и начини. Заздравява тялото и то чрез въздействието си върху организма, за това да може по-добре да се усвояват хранителните вещества, които ти се храниш. И след като се храниш по-качествено и усвояваш по-добре храната, ти по следствие ще почнеш да си по-издържлив, както нервната система, така и имунната система, така и
обмяната на веществата и клетъчната памет. Още един комплекс от домино ефект, положителен, разбира се. Полезен със своята висока вибрация, за да може да се стигне по-дълбоко и да се извадят все повече и повече, да ги наречем, ненужни неща от това, което се е наслоило във времето там някъде в скътени места. Активирайки обмяната на веществата и помагайки ти да се храниш по-пълноценно, ставайки по-активен и по-издържлив, неминуемо това се отразява и на твоето телесно тегло, защото е част от тезата, която поддържам, е, че когато става дума за тегло и това да имаш, да го наречем, нормално телесно тегло, неща, които нямаш много излишни килограми върху себе си, е именно свързано с обмяната на веществата и тяхното ниво на активност, т.е. активиране на обмяната на веществата, както казахме по-горе, усвояване по-добре на веществата, с които чрез храната поемаш, бидейки по-активен, ти неминуемо ще имаш като резултат, макар и не веднага, след време, едно, да кажем, балансиране, нормализиране и килограми не прекалено много над това, което е прието за нормално телесно тегло. Като цяло, това зелено камъче очевадно дава добри ползи за физическото здраве, свързано с нервна система, имунна система, защото то е фокусирано именно да помага в тези области. Освен това, чисто физическото здраве, това камъче е катализатор на промени, отново промени, този път на енергийно и на психическо ниво. И отново става дума за това, че е хубаво ти да си избистрил идеите, идеалите, които се стремиш към тях. И именно с помощта на Перидот, ти след това ще можеш да се спуснеш и да реализираш тези мечти в реалността. Сега, в този момент, настоящето. Съвсем естествено е, когато ти си енергийно, психически, физически здрав, ти да си по-добър човек. Ти може да си добър по природа, но говорим генерално. Което неминуемо започва да привлича други хора към теб. Неминуемо това подобрява личните контакти и взаимоотношенията с другите хора. Повишава вибрациите. Усилва това, което е около теб. И усилвайки вибрациите около теб и дигайки своята собствена вибрация, ти се променяш. Променя се твоята околна среда, твоята реалност, твоя свят се променя. И това е резултат на твое съзнателно действие. И по този начин ти, като следствие, ставаш и ти друг човек. И както обичам да казвам, ако този предният човек е имал някакви болешки, някакви драми и така нататък. В момента, в който ти почваш да ставаш друг човек, този друг човек тези неща при него ги няма. Просто логично следствие. Няма го човека, няма ги проблемите. Това звучи малко като едно друго словосъчетание, което не е особено хуманно. Тук случай е за добро. Да бъдеш в настоящето. Многократно баналната мъдрост. Да живееш в настоящето, да изпитваш този сегашен миг, а не да страдаш за това, което няма да се върне и да се страхуваш това, което може би едва ли не е надано, ама може и да не стане. Е, може и да стане. Като много го искаш, ще си го направиш да стане. Както приказката, че ако искаш да предскажеш бъдещето, най-добре е да го създадеш. Така че, когато се фиксираш в нещо, най-вероятно да си го получиш. Аз много обичам хората, които така се фиксират в нещо, след това го получават и след това почват да се жалват, че са получили еди кво си. Това си искал, това си получил, е готин. А да не кажа нещо друго. Сладур. Така че, внимавай какво си пожелаваш, нали, от една друга точка. Но с помощта на Епидот ти ще си в настоящето. И това, което е по-важното в случая, не другите там актьори. Бидейки в настоящето в своя си живот,
ти ще бъде в настоящето и на тези около теб. Което отново е в контекста на това, че целта е да ставаме по-добри, да помагаме на себе си, да се развиваме и по този начин да помагаме и на другите. С ясното съзнание, че по този начин единствено ние можем да бъдем още по-добре, повдигайки общото ниво, колкото може всеки, разбира се. Епидот е смела енергия, смел помощник. Той ще ти даде кураж, смелост да почнеш да ги правиш нещата. Непрекъснато става дума, говоря за това, че задължително човек трябва да чисти. И споменах различни дарове, не знаем от кого, вече нямаме спомен от кой ни е натресена дадена емоция. Няма за какво да ги пазим тези неща. Именно с Епидот, с този помощник, ние можем да освободим различни спомени, различни хора, различни неща, предмети, каквото и да било, които по някакъв начин са застанали на нашия път и затрудняват нашето движение в тази посока, която ние искаме. Няма значение какво е. Животно, човек, предмет, къш, да се разчиства. И именно тук има един прекрасен помощник, който да ни даде възможност да е малко по-лесно. Естествено, много по-лесно ще бъде, когато целите са реалистични. Да можем да се предпазим от някакви очаквания и тем подобни състояния, които неминуемо водят до разочарование. Разочарованието пък от своя страна води след себе си безброй много други емоции. И тая игричка много бързо спира още преди да започна, защото ти биваш реалист. Кое, какво, как, може ли, не може ли, трябва ли, за какво ти е, върши ли ти работа или просто е така си начешеш краста. Освобождавайки се, имайки силата, волята, смелостта да освободиш едно, второ, трето, ти си способен да се освободиш и от различни модели на някакви негативи в емоционалното ти тяло. Моделите са много, много сериозен помощник, в кавички, на това ние да поддържаме една или друга представа, картина, игра. В тази връзка има една хубава книжка «Игрите, които хората играят». Аз си препоръчвам на всеки. Препоръчител съм я от младежка възраст няколко пъти. Просто защото тя е прекрасно представяне на това, какво всъщност хората правят, мислейки си, че никой не им забелязва магарите. Да, ама не. Така че това е едно много приятно четиво преди всичко, от друга страна безкрайно полезно. Именно за да осъзнаеш, че може би ти от време на време се хлъзгаш и отиваш в една или друга такава сцена, което е абсолютно ненужно. Освобождава се от всякакви такива шаблони, модели, игри, за да може твоите енергийни тела да са по-почистени, по-светнати, по-балансирани, обединени заедно едно с друго. Всякакви навици, всякакви критикащини, всякакъв сарказъм, каквато и да е негативност, независимо по какъв начин генерираш в себе си, тя цапа твоята енергетика. И пак, отново, всичко това е, когато ти искаш да си по-здрав на енергийно и на физическо ниво. Само тогава го правиш това. Иначе си оставяш същия келеш, какъвто си бил. Клюкарстваш, псуваш, лъжеш, крадеш и така нататък. И ти си ти, това е чудесно и прекрасно. Но ако искаш да си по-здрав, по-щастлив и да си на друго енергийно и здравословно ниво, просто променяш нещата. Затова е, ако искаш, решението е твое. Готиното на цялата тази работа е, че да вземеш такова решение е много лесно. Ти можеш да го вземеш по всяко време. Защото, какво се случва иначе? Ако не промениш нещо, ако не вземеш решение да промениш нещо днес, или утре, или от други ден, просто всичко ще си еднакво. И следващите 5 години, 10-15, ти ще знаеш какво ще се случи, защото също нещо се случило предните 5-10-15. Обаче, ако искаш да се случи нещо друго, просто взимаш решение, променяш неща и нещата са много по-различни, много по-добри.
Но това е ако искаш. Казах го няколко пъти това. Така че да продължа нататък. Дава ти смелост, вече казах. С помощта на това усещане, ти ще можеш да прескачеш всякакви депресии, емоционални състояния на безпомощност, ако не дай си Боже ти се случи някакво такова нещо. И съвсем спокойничко ще скокнеш в усещане за оптимизъм, за надежда и по този начин чистиш още някакви модели, които по някакъв начин са ти, да кажем, подарени от не помним от кой. Решил си какво искаш, идеали, цели, мечти, движиш се в тази посока и с помощта на епидот, който стимулира твоето вътрешно знание, което е много тясно свързано с това, че ти си във връзка с твоето висше аз и всичките твои помощници, което дава един ефект на това, че ти си подготвен за това, което ще се случи в бъдещето. Отварям една скоба, също както един мой друг любим зелен пренит. Са много сходни тук в тази си роля. Затварям скобата. И изчистиш си своите представи, имаш смелостта да го направиш и с помощта и на този инструмент, с много ясно, положително настроено съзнание, нещата се случват точно по перфектният за тях и за теб начин. Прекрасен инструмент за това да увеличава мощта и силата на неговия собственик, в случая на теб. Прекрасен помощник да пречиства енергията, която контактуваш с нея, която идва до теб. Прекрасен помощник, който увеличава твоето разбиране за нещата. Защото той увеличава капацитета на твоите възприятия на това как ти контактуваш с твоите помощници, пазители, водители, за да може да усвояваш и да придобиваш това духовно развитие. И вече казахме, че също така ти помага тези неща, които не ти трябва да ги пуснеш по-живо, по-здраво, да се оттичат. Тъй като в това видео, което е в този плейлист, свързан с пазители и водители, ако не си го гледал до сега, го гледай. Както разбира се, можеш да гледаш и всички, които са други тук, защото в всяко едно от тях има нещо, което допълва другите. Те не са съвсем еднакви. Така че, колкото повече от тях гледаш, толкова по-подреден ще ти е пъзела. Ако по някакъв начин не ти е подреден до сега, разбира се, аз съм далеч от мисълта, че ти не си в част на нещата. Но ставаше дума за това, че тези природните духчета и пазители, майката Земя и всичките неща, свързани с нея, са свързани с зелените кристали и минерали. И тук имаме един много сериозен представител, който ни връща обратно на Земята. Заземявани, успокоявани, прави нещата простички, без много фанфари, без панделки, фантифлюшки, простички неща. Това нещо е особено ценно за градския човек. За тази вибрация, която е там, която е доста напрегната. Защото камъчето епидот, този прекрасен зеленикъв цвят, означава, освен всичко друго, и търпение. Неминуемо любимата ми тема за това, кое с какво и как се комбинира. Естествено, на първо място с всякакви други братя по цвят, независимо от оттенъка на цвета, дали ще е светло-зелено или тъмно-зелено, или каквото и да е зелено. Естествено, в този зелен цвят има всякакви неща. И високовибрационни, и по-духовни, и всякакви. Като деве споменах за пренит, той е един мой много любим
приятел. Именно защото неговата функция е да те подготвя за това, което ще дойде. Ти не го знаеш осъзнато. Но, бивайки подготвен, ти го посрещаш. О, здравей, ти ли си? Добре дошъл, заповядай. Затова, като става дума за комбиниране на камъни, на кристали, минерали, пак казвам, тя природата някои неща си е комбинирала отдавна. Както именно темата за прените, епидота, те се срещат в комбинация. Епидота се среща в комбинации с много други неща. И с кварц, и с фелшпат, и с още сигурно поне няколко неща. Така че природата си ги комбинира нещата и не сме ние хората, които ще кажем, това може да се комбинира, това не може да се комбинира. Според мен всичко би трябвало да може да се комбинира, независимо дали е за 5 минути, за 5 ден или за цял живот. Въпрос е, какво искаш ти? Та, комбинираме с всякакви зелени неща от все сърце, респективно с всякакви розови неща по същия начин. За да усилим още повече вибрациите на това прекрасно зелено пистачио, всякакви кварцове, всякакви високовибрационни кристали и минерали. Естествено, според мен, задължително са възможни според нашия избор и нужда и предпочитания на вкус и на цвят и всякакви други неща, задължително за заземяващи кристали и минерали. Има много. И за обсидиан говорихме и споменавах за моя любим черен кианит и за прекрасния черен турмалин, който си имаме в България. И една камара други десетки. Естествено, след като сме се заземили добре, ние можем да включваме там и молдавит, и херкимер, и скаполит, и фенакит. Естествено, както споменах по-горе в връзка с това, че има ефект и на посока на това на нормализиране на теглото. В тази връзка той естествено може да се съчетава, да се комбинира, да се прибавят към него и други кристали, минерали, които са с подобно действие, като този симпатяга, който е диаспор или султанит, гаспеит, жълт апатит, зелен турмалин, скоро си говорихме за юлит, яспис пикасо, опал, слънчев камък, церозит, хейландит. Хейландита от своя страна и също и той също има зелен цвят, аметист, синхалцедон, и още много други, но и те са абсолютно достатъчни. Ако е минало мимоходом, все пак да наблегна на това, че епидот е с главен акцент върху сърдечната чакра и може да бъде използван за отваряне, активиране, почистване, балансиране и всички процедури, свързани с този енергиен център, който е центърът на нашето тяло по средата между първа, втора и трета, които са по-физическите и след това нагоре към по-духовните енергийни центрове. И отново с това, с което започнах, а именно с него и да завърша това предупреждение, че ако си някакъв крив, брънкащ, не особено позитивен човек, може би все пак ще избереш на някакъв друг етап да се срещнеш с епидота. Защото То при всички случаи за твое добро, просто няма да ти е особено комфортно точно в тази фаза да се срещнеш с него. Виж, ако почистиш малко, ако се поосвободиш от някои други излишни тели, иначе модели на поведение, тогава може би ще ти е малко по-лесно. Но пак казвам, всичко е въпрос на избор. Това какво ще решиш, че е правилно за теб. А иначе, мога да кажа, честит рожден ден на всички, които са родени на 4 септември. И вече знаем за още едно хубаво камъче, което е свързано с някой рожден ден, а именно 4 септември, епидот. Сега на здраве, честит празник и до нови срещи!